Какво е любовта? Мисълта е свързана с други мисли. Това, което наричаме мислене, е поредица от движения. Една мисъл не може да съществува сама за себе си. Мисълта не може да съществува самостоятелно. Всяка мисъл е свързана с множество асоциации. Съвсем очевидно е, че мисленето е самият ни живот. Мисълта винаги е свързана с нещо. Когато се появи някаква мисъл, в този миг идват и други мисли. Аз лъскам обувките си, поглеждам през прозореца, виждам планините и тогава мислите ме отнасят. А трябва да се върна обратно и да продължа лъскането на обувките. Искам да се концентрирам върху нещо, но мисълта отлита в друга посока. Аз се връщам обратно и се опитвам да се концентрирам. Това продължава непрекъснато от детството до смъртта. И колкото повече мисля, толкова повече мисли се появяват. Не трябва да мисля по този начин. Трябва да мисля правилно. Мисленето може ли да бъде правилно или неправилно? Има ли полезно мислене? Какъв е смисълът на живота ми? И така нататък. Мисловният процес няма край. Мисълта е извършила наистина необикновени неща. В техническата област тя създава ужасяващи, страшни неща. Мисълта е създава ритуалите на всички религии и е отговорна за измъчването на много хора. Тя е причината за прогонването на много хора от една в друга част на света. Мисълта, независимо дали е източна или западна, си остава все пак мисъл. Няма източно или западно мислене. Това не са две различни неща. Има ли край мисълта? Не става дума за външния начин на мислене или за моя начин на мислене. Въпросът е, можем ли всички да мислим заедно и да се движим в една посока? Ние поставяме въпроса. Възможно ли е някога мисълта да спре? Това означава, можем ли да сложим край на времето? Мисленето е резултат на знанията, на паметта. За да придобие знания, на човека му е необходимо време. Даже на компютъра, който е изключително постижение, му трябва частица от секундата, преди да започне да функционира. Тъй, че когато се питаме, възможно ли е някога да сложим край на мисленето, ние също така се питаме, можем ли да спрем времето. Това е доста интересен въпрос. Ако искате, нека го разгледаме. Какво означава времето за нас? Не само психологическото, а и хронологичното време, което е залезът, изгревът на слънцето, изучаването на чужд език и така нататък. Необходимо е време, за да отидете от едно на друго място. Даже ако пътувате с най-бързия влак или самолет. Докато има разстояние между това, което е, и онова, което би могло да бъде, между това, което съм аз, и онова, което ще бъда, това разстояние може да се измине само във времето, независимо дали то е кратко или е разстояние от векове. Значи времето означава еволюция. Вие посаждате семе в земята и за да порасне, трябва да измине един сезон или пък ще минат 1000 години, докато се превърне в огромно дърво. На всяко нещо, което расте или се превръща в нещо друго, му е необходимо време. Значи времето и мисълта не са две различни движения. Те представляват едно общо непрекъснато движение. Ние се питаме,
Може ли мисълта и времето да спрат? Как ще разберете дали това е възможно? Това е един от проблемите, пред които са били изправени хората още от самото начало. Движението на времето е кръг. Времето представлява принуда, робство. Надеждата е свързана с времето. Тогава човек се пита, не дали има вечност, а по-скоро има ли край на времето. Това наистина е много сериозен въпрос. Ние не проучваме въпроса на вечността, а питаме дали е възможно времето, което е мисъл, да спре. Как ще намерите отговора? Чрез анализиране? Чрез така наречената интуиция? Думата интуиция, която се използва толкова често, може да се окаже опасна. Тя може да изразява скритите ни желания. Може да е някакъв дълбоко стоен мотив, който не осъзнаваме, или пък да е внушение, подсказано от нашите индивидуални особености, начин на мислене, знания. Като оставим всичко това на страна, се питаме, може ли времето да спре. Как ще установите това вие, а не някой друг? Защото онова, което казват другите, е без значение. Ще трябва да вникнем много дълбоко във въпроса за същността на времето. Както задълбочено изследвахме същността на мисленето. Може ли времето да спре, да свърши? Дали това е постепенен процес? Ако е постепенен процес, тогава тази постепенност представлява време. Затова краят не може да е постепенен, не може да настъпи полека. Той не може да дойде следващия уикенд, утре, след няколко минути, нито пък следващата секунда, защото всичко това означава време. Ако човек наистина проумее това и вникне дълбоко в същността на мисълта, на времето, на дисциплината, на изкуството да се живее, ако той не се отвлича с различни дейности, а размишлява спокойно, тогава може би ще съзре неговата същност. Той може да постигне прозрение, което няма връзка с паметта, нито с нещо друго. Опитайте се да разберете това. Говорещият може лесно да каже, че времето има край, но това твърдение би било наивно. Ние не може да се натъкнем на това странно чувство на безвремие, ако не изследваме наистина задълбочено въпроса, ако не проучваме и експериментираме. Как би могъл нашият ограничен мозък да проумее безкрайността? Той не е способен да разбере, защото е ограничен. Можем ли да разберем смисъла, дълбочината на способностите на мозъка и да признаем факта, а не идеята, че нашите мозъци са ограничени от знания, специализацията, възпитанието, от принадлежността ни към някаква група или народност? Всъщност хората прикриват егоизма си, замаскират го по различни начини. С църковни одежди, корони, ритуали. Ограничаването на мозъка е следствие главно на егоизма. Това е толкова очевидно. Ако аз съм загрижен за собственото си щастие, личната си реализация, личния си успех, този егоизъм ограничава способността и енергията на мозъка. Човешкият мозък се е развивал в продължение на милиони години във времето, в смъртта и в мисълта. Еволюцията означава поредица от събития във времето. За създаването на всички религиозни ритуали е било необходимо време. Значи мозъкът е бил обусловен, ограничен по своя воля, поради своя стремеж да намери сигурност в личния си заден двор. Той казва: аз вярвам, аз не вярвам, съгласен съм.
Не съм съгласен. Това е моето мнение. Такава е моята преценка. Всичко това е егоизъм, независимо дали е проявен от религиозната иерархия, от известните политици, от човек, стремящ се към власт и пари, от професор с огромни научни познания или от гурута, които говорят за доброта и мир. Всичко това е част от егоизма. Нашият мозък се е смалил, защото сме ограничили огромните му способности. Мозъкът има огромни постижения в областта на техниката, но той притежава също така и големи възможности да проникне дълбоко в себе си. Егоизмът обаче го ограничава. Трудно е човек да долови къде се крие собствения му егоизъм. Той може да се таи в някоя илюзия, в невротизъм, в преструвки, в някое фамилно име. Обърнете всеки камък, всеки стрък трева, за да откриете къде се крие той. За да постигнете това, вие или се нуждаете от време, което се превръща в принуда, или схващате веднага, ако го прозрете моментално. Когато проницанието е пълно, то обхваща всичко. Как би могъл обусловения мозък да долови безграничното? Какво е красотата, любов, истина? Каква е основата на състраданието и разума? Може ли да ги възприеме всеки човек? Поканвате ли вие състраданието? Каните ли разума? Каните ли красотата, любовта, истината? Питам ви дали се опитвате да схванете тези неща. Опитвате ли се да доловите каква е същността на разума, на състраданието, на невероятното чувство за красота, благоуханието на любовта и истината, към които няма никаква пътека? Схващате ли това? Искате ли да разберете основата, върху която те почиват? Може ли ограниченият мозък да го разбере? Вие не можете. Не сте в състояние да доловите това, въпреки че се занимавате с различни видове медитация. Постите, самоизмъчвате се, ставате аскет и имате само една дреха. Богатият не може да стигне до истината, нито беднякът, нито пък онези, които са дали обет за безбрачие, мълчание и аскетизъм. Всичко това се определя и е създадено от мисълта. Това е действие на преднамерена мисъл с предопределени намерения. Тъй като мозъкът е ограничен, каквото и да направите, да седите в поза лотос, да изпадате в транс, да медитирате, да правите стойка на глава или на един крак, каквото и да сторите, вие никога няма да попаднете на състраданието. То няма да се появи. Затова човек трябва да разбере какво е любовта. Любовта не е чувство, не е удоволствие, желание или себеосъществяване. Любовта не е завист или омраза. В любовта има съчувствие, щедрост и такт. Но тези качества не са любов. За да я разберете, ви е необходимо дълбоко чувство на красота, но не красотата на жена, на мъж или филмова звезда. Красотата не се намира в планината, в небесата, в долините или в течащата река. Красотата съществува само тогава, когато има любов. Състраданието е красота, любов. Състраданието няма причина и не съществува за ваша лична изгода. Тази красота, любов, истина
е най-висша форма на разум, интелигентност. Ако разумът присъства, той действа и води до яснота и дълбоко чувство на достоинство. То е нещо невъобразимо. А онова, което не може да си представим, което е безкрайно, не може да се изрази с думи. То може да се опише с думи, философите са го описали, но то не е онова, което са описали. За да изпитате това велико чувство, азът трябва напълно да отсъства. Егото и егоцентричното поведение са изключени. Необходимо е в човек да настъпи пълна тишина. Тишината означава абсолютна празнота. Това състояние означава необхватно пространство. Там, където има огромно пространство, има огромна енергия. Не егоистична, а безкрайна енергия. Смъртта е най-необикновеното нещо. Тя е краят на една дълга непрекъснатост. Ние се надяваме да намерим сигурност в тази непрекъсната последователност, защото мозъкът може да функционира добре, когато се чувства в пълна безопасност от тероризъм, сигурност на вярата, на знанията и така нататък. Когато дойде смъртта, всичко това свършва. Може и да се надявам на следващия живот, но смъртта действително е краят на една дълга непрекъснатост. Аз съм се отъждествявал с тази непрекъснатост, която е азът. Но смъртта идва и казва: съжалявам, друже, това е краят. И вие не се страхувате от смъртта, наистина не се боите, ако постоянно сте живели със смъртта. Т.е. ако сте изпитвали идването на края. Не да продължавате и да свършвате, а всеки ден да слагате край на това, което сте натрупали през деня, което сте запомнили и преживели. Времето ни дава надежда. Мисълта ни дава утеха и ни осигурява непрекъснатост. А ние си казваме: следващия живот. Но ако аз не свърша сега с тази глупост, илюзия, то би продължило и в следващия живот, ако има такъв. Времето и мисълта ни дават непрекъснатост и ние се вкопчваме в нея, следствие на което се появява страхът. А страхът унищожава любовта. Любовта, състраданието и смъртта не са разделени. Можем ли да живеем със смъртта? Може ли мисълта и времето да спрат? Те са свързани помежду си. Не разделяйте времето, мисълта и смъртта. Те са едно и също нещо.